БСП София официално представи Ваня Григорова като свой кандидат на местните избори в София. Григорова ще оглави и листата за общински съветници. До избора и се стигна след заседание на градската левица. Столичната организация на БСП гласува кандидатурата на синдикалиста Ваня Григорова в битката за кмет на София. Ние ще се опитаме да дадем кураж на истинското коалиционно мнозинство в София, а именно работещите софиянци, които трябва да кажат как трябва да се управлява в София в интерес на обикновените граждани. И както се вижда, битката за София не е само за столицата. От София започва битката за България. В избора на Григорова участваха както представителите на градската организация на социалистите в София, така ръководството на БСП. Дебатите и гласуването продължиха няколко часа. Ние ще се бориме най-вече за това, с глобката, която се получи на национално ниво, да не позволиме да се получи отново и в София. Всичките кандидати в момента в дясното, които ушким са настроени един срещу друг и говорят кой бил по-десен, кой бил по-демократ, кой би по-антикомунист. След това ще видите как ще се гушнат заедно. Ваня Григорова оглави и листата за общински съветници. Очаквам подкрепа и от останалите коалиционни партньори, тъй като, както повтаряме вече няколко месеца, целта ни е обединение на левите сили. Първият ни коалиционен партньор е на 6-то. Имаме гражданска квота на 10-то място, на 13-то място имаме гражданска квота, от 20-то място нататък имаме още 10-ти места запазени за гражданска квота и коалиционни партньори. Местният вот е насрочен за 29 октомври, а до момента кандидатите за София са трима.